Професор Тодор Тагар е вече в нашото студио. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добре дошли, здравейте. Честно да ви кажа, след последната ни среща мислех, че първата ни следваща ще бъде в ваше качество на министър на отбраната, защото бяхте предложен за този пост. Какво се случи всъщност? Защо не станахте? Аз мисля, че има достатъчно вече публична информация. Има официална информация, официално заявление на министър-председателя. Има и изразена радост от постигнатия успех от ръководни среди на Българската социалистическа партия. Непредубедения зрител, мисля, че може да си направи изводите. Те са били против. БСП са били против. По публична информация, да. Да. А когато, предполагам, че премиера Кирил Петков е разговарял с вас тогава, той ви каза, че вие сте неговия избор или че се обсъждат няколко имена и вие сте един от вариантите? Какво знаехте вие? На 28 февруари министър-председателя обяви моята номинация, не като вариант, не като опция. Аз питам за разговора с вас първоначално. А като единствена номинация. Да. Единствена номинация. Може да имало обсъждане на най-различни варианти преди това, след което вече определени среди в България се активират, за да блокират моята номинация. Колко са силни тези среди? Вчера имаше, или аз поне видях вчера, преразказана публикацията е пред мен в Политико. България, троянския кон на Москва в Европейския съюз. Пресилено ли е това твърдение? И на какво почива според вас един такъв извод? Вие съгласен ли сте? Бих искал да кажа, че е пресилено, но мисля, че по-скоро трябва вече много сериозно да вземем тези тези. Те са стари, те са още от влизането ни в Европейския съюз. Имат ли нови доводи обаче? Нови аргументи? Имат. България е единствената страна в НАТО и в Европейския съюз, в която се води дебат, трябва ли да помагаме на Украйна. Няма други страни. Неутрални страни, като Швеция, Финландия, Австрия, Ирландия, оказват военна помощ на Украйна. Да не говорим за Съединените щати, Полша, Великобритания, Балтийски страни отдавна. А ние вкарахме този дебат и той беше вкаран от най-висши места в България. С вкарването ни в този дебат, аз така го интерпретирам в военни термини, че поддръжници на руската агресия изнесоха своята отбрана много на предни позиции. Значи ние сега в момента в обществото се дискутират тези, които са абсолютно несъстоятелни и нямат нищо общо с реалността, вместо да дискутираме тези, които са наистина важни. А как точно да помогнем на Украйна? Какво ни е нужно? Достатъчни ли са съюзническите сили на наша територия, за да гарантират сигурността си? Какво правим в бъдеще? Да, все пак ще ви върна точно на тази дискусия, с което България е специфична, нашата страна. Какво мислите, къде е на този терен, който коментирате? Президента Стефан Янев. Това теза да се предпазим и да защитим националния интерес ли е да стоим малко по-встрани? Нещо, което се одобрява от голяма част от българското общество, да не се дават С-300 или друго въоръжение, или е нещо по-сериозно и по-плашещо, вие подозирате ли, зависимости от Кремъл на територията на страната на ключови позиции? Аз не виждам някаква особена разлика между президента и думите на Стефан Янев. Напротив, даже не само по същество, техните изявления бяха едни и същи, те използваха същите думи, те използваха същата фраза, за да обясна, че България не трябва да дава военна помощ на Украйна. Не бих искал да спекулирам доколко това се дължи на пряко влияние и доколко това е тяхното лично разбиране, защото не разполагаме с такава разлика, информация. Има разлика, наистина, и тук е много важно да се определено уточни. Но все пак за нашите зрители, за зрителите на Нова телевизия е добре да се каже, че за втори път в моя живот аз виждам конфликт, който е абсолютно ясен. Черно-бял. Буквално е черно-бял конфликт. Имаме агресор, който дори не си направи труда да измисли някакъв така приемлив предтекст за своята агресия и имаме страна жертва. Първия беше 90-та година на миналия век. Ирак реши, че може да сложи ръка на Кувейт. Много по-малка страна, много богата на природни запаси. Направи една агресия, овладяя за няколко дни, имаш или нямаш или. След което международната общност вече с решение на съвета за сигурност, но не е така нататък, проведе една операция, доста сериозна операция, за да освободи Кувейт. И това беше 90-та година. Сега сме в абсолютно същия случай. Русия, като по-голяма и по-мощна от военна гледна точка държава, реши да сложи ръка на Украйна, защото може. Там всички тия приказки, нацификации и така нататък, това са измислици. Много ясно и много ясно е доказано, че няма такива случаи. И в тая черно-бяла ситуация ние къде се намираме?
Ние казваме, че да, ние сме НАТО и така нататък, обаче няма да помагаме на жертвата. Какво означава това? Това означава, че когато ние не помагаме на суверенна, бореща се за своята независимост, за своето оцеляване държава, ние реално помагаме на агресора. Тук стои въпроса, цел ли е България по принцип или ще стане истинска цел и мишена, ако помогне. Страха на голяма част от обществото се свежда до това. Дали е справедливо е друга тема. Преди 5-6 дни излезе детайлен анализ в Financial Times, който показва точно с какво различни страни помагат на Украйна. И от страните в НАТО и Европейския съюз отсъстваха само 3-4 в тая картина. Всички други помагат. Те станаха ли цели? Станаха ли по-важни цели на руски ракетни удари потенциално или не станаха? Също важи и за нас. Според мен трябва да въобще да престанем с тези илюзии, че ние имаме някакви специални отношения с Русия. Ние нямаме никакви специални отношения с Русия. Русия вече съвсем официално и поименно ни обяви за враг, така че нашата начина да реагираме на тази своя позиция е като търсим възможно най-тясното взаимодействие в НАТО и в Европейския съюз и усилване на нашата отбрана. Нашия път не е да поддаваме на този натиск. Поддаването на този натиск, той няма граница. Ще говорим за конкретните мерки, но преди това, докато сме още на тази тема, понеже се получи едно разминаване между очаквания и това, което се случи по отношение на нашите комплекси S-300. Там се очакваше, докато се водеха такива разговори в Словакия, че като дойде шефа на Пентагона в България, ще поискат и нашите такива комплекси. А пък премиера Петков нарече тези очаквания фейк новини. В крайна сметка, каква е истината според вас? Не са ни ги поискали, защото ние сме отказали да ги дадем, или изобщо не е ставало дума за това, защото, например, нашите не са достатъчно добри, или пък имаме ли малко, или пък някаква друга причина? Питам ви, дали сме за отказали? Два факта, които са ясни. Нали? Първият е, че на Украина са нужни такива зенитно-ракетни комплекси. За удивление на много хора, Русия така и не можа да постигне сериозен контрол на въздушното пространство. Продължава да капят нейните самолети, хеликоптери, ракети, безпилотни летателни апарати, но все пак капацитета на украинската противовъздушна отбрана е ограничен. На нея са необходими нови и допълнителни средства, включително от типа С-300. Те с малък радиус на действие, Стингер, вече имат хиляди доставени, но тези с голям радиус на действие, именно за да ограничат възможности за нанасяне на удари отдалече. Това, което прави Русия в последните дни, между прочим. Втория факт е, че имаше публикация в медийна, в западна медия, отново, ако не се лъжа, в Financial Times, където казаха, че ще бъде поискано от Словакия и България, които разполагат с такива медии, комплекси. Да, разпространиха тази информация. Да, първоначалният източник беше техен. Значи имаме интерес. Сега, наистина, чуваме, че не е поискано такова предоставяне. Дали защото словашките биха били достатъчни за Украйна или защото вече на нашите съюзници е била ясна потенциалната българска позиция след изявления от най-високо равнище, можем да гадаем в момента. Но, може отново да е дипломатичен ход да не се създава напрежение тук? Вижте сега, когато вече на най-високо ниво български държавни ръководители са казали, ние няма да даваме, защо да продължават да искат още повече пък публично? Но нека да отбележим само още нещо. Тези наши зенитно-ракетни комплекси също са несъвместими с тези на НАТО. Също, както и МиГ-29. Те са несъвместими. И те няма да участват в съюзна операция. Това, което постигна Словакия, не знам техните дали са били съвместими, може би са били, е, че тя се освободи от тази 30-годишна съветска техника и получава нови комплекси. А ние продължаваме да служим за музей на съветска техника по всички видове бойни платформи, особено в военно-въздушните сили. И след това смяната на тези комплекси, защото другата хипотеза, че ние ще ги поддържаме с Русия, това е въобще, реалност не лежи. Кажете, тази рота Страйкър, която ще бъде разположена в България, какво представлява това? Колко хора, с каква техника, с какви възможности, какви задачи изпълняват? Тяхното присъствие тук реален ефект ли ще има или е по-скоро символично? Ето, подсилваме тук нашия фланг и е знак. Кое? Първо, Страйкър звучи добре и предполагам, че се беше прието добре от хората. Страйкър е името на бронираните машини, с които са въоръжени тези американски сили, които и в момента се намират в ново село, предполагам.
Механизираната рота е... Това е механизирана рота. Какво тя правят тези бронирани машини? За какво служат? Ами, механизирана рота. За всякакви видове отбранителни действия, контраудари, охрана, отбрана и какво ли не друго, за което служи всяка една типична механизирана подразделение. Просто бронетранспортьори. Това ли? Не, с хората, разбира се, с хората и въоръжението колко допълнителното. Са, обикновено, колко са, колко машини, колко хора обикновено са с тях? Ами, да не сбъркам някъде, но... Мисля, че на взвод има 3 или 4, по-скоро 4 машини, 3 взвода, ако имаме, плюс някаква друга техника. Ние говорим за едно 15-20 машини. Сколько реално човека? С екипажите. Да, с екипажите, разбира се. Но не е важно тук толкова дали рота, дали две роти. Между прочим, хубаво би било. А така излиза и по натовските сведения. Официално на сайта на НАТО седи числото 900, че имаме присъствие на американски войски на българска територия, а не една рота от около, да кажем, те по-голяма от българските роти, обичайно, но не е повече от 150 души. А те кога ще бъдат вече тук, знаете ли? Тук. Те са тук вече. Те са тук, да. Но важността на това решение е, че ние хубаво обявихме, че ще създаваме, първо беше батальонна бойна група, сега е само бойна група, която може би ще е по-голяма по размер. Но той е въпрос и на наше искане и покана към съюзници, но е въпрос и на желание на съюзници да изпратят войски. И когато най-мощният във военно отношение съюзник ни изпрати, се включи със свои войски в тази бойна група, тогава вече ще бъде много по-лесно за други наши съюзници да кажат, а да, добре, ето и ние се включваме в тази батальонна група. От този смисъл е символно на това решение и то е символно още и за Русия. Да, България може да ви излезе, както започнахме в началото на разговора, да ви изглежда като троянски кон, но имайте предвид, че САЩ е тук. Тоест, и САЩ има грижа за отбраната и сигурността на България. България може ли да бъде застрашена от този конфликт или Русия няма никакъв ресурс да го изнася извън Украина? Благодарение на удивителните и храбри, както искате да ги наречем, с най-силни епитети действия на украинската армия и на украинския народ изобщо, към момента продължава да няма пряка заплаха за нашата територия. Защо? Защото са заети с Украина, ами да, или защото нямат желание и цели към тази част на Черно море? Не просто са заети, а те ядат бой. И то много здраво. Те търпят страшно много жертви. Русия изстреля вече над 1000 от своите ракети. Тези ракети не са като супера на щанда. Нали? Те едва ли има много още в запас. И не само ние трябва да сме благодарни на действията на Украина в защита на своята сигурност, но и страни, които биха били по-приоритетни жертви на Русия, ако тя беше постигнала бърз успех в Украина. Коя? Молдова ли? Молдова, Грузия, може би. Да не говоря за страни, в които дори няма се водят бойни действия, като Армения, и просто ще бъдат присъединени към големия Русия брат. Русия ще нападне ли, ако от тази война излезе победител под... поне военно-технически, тя морално никога не може да излезе победител тук. Но ще нападне ли следващата страна? Вече не мисля, защото в този момент... защото е на практика изтощена. Те вече търсят либийски, сирийски доброволци да изпращат в Украина, мобилизират нещо, между прочим, на което не се обръща внимание до момента. Те мобилизират хора от така наречените Луганска и Донецка народна република. Това са украински граждани. Това, което прави Русия в момента, да изпраща украински граждани, да се бият с украински граждани, при което особено тези... Ще отиват ли като са украински? Отиват. Къде? Значи, те са два вида. Първо, Русия раздаде над 500 000 паспорти на хора от тези така наречени републики. Тоест, предполага се, че тези, това са лоялни хора на Русия. Тези, които получиха паспорти, те получават заповед и заминават. Тези, които не са получили руски паспорти, ги карат да се запишат доброволци. И по този начин Русия създава... Нали, дори да предположим, че утре войната приключи с победа на Украина, тя създава за десетилетия напред вътрешен конфликт, защото тя изпраща украинци срещу украинци да си бият. И тези украински граждани, те не са, някои от тях нямат никаква военна подготовка или са имали някога, в какви поделения отиват. Общо взето,
Опасността е, че ще ги изпраща като пушечно месо. Да. Сега кажете, понеже вече виждам анализи с заглавия Путин променя плановете, вече иска само Донбас. Какво очаквате вътре в територията на Украйна? Как да действа Путин? Виждаме каква е тенденцията. Удари по въздух, не се влиза в градовете. И тази заплаха, за която вече ни предупреждават много усилено, за използване на биооръжие. Възможно ли е? Допускате ли го? Какво ще означава? Какво оръжие е това? Ние сме дискутирали още в първите часове на войната какви биха били целите на Путин. Една от минимална негова цел, стратегическа и с стратегически ефект, това е да осигури сухопътна връзка на Руската федерация с Крим. Към момента, за съжаление, изглежда, че той е на път да я постигне. Единствено Мариупол се държи и пречи на постигането на тази връзка, но има данни, че първо Мариупол е сринат, то е Сталинград. Видяхме случаи, бомбардират с ясно обозначени сгради, с деца, се крият деца и да, жени и деца. И вчера, онзи ден, имаше отново в училище, където се крият 400 души. Той използва тактиката на изгорената земя. И твърди се, че вече са навлезли в Мариупол отчасти. Да се надяваме, че украинската армия ще успее да отрази тази атака, но тя няма как да бъде снабдявана в момента с нищо допълнително. Нито по море, където има блокада от страна на руските военноморски сили, нито по суша, където е изолиран Мариупол. Ако Мариупол падне, Путин вече може да претендира, че е постигнал една своя по-малка цел и да използва този факт за вече за като преговорна позиция. Ясно е, че Киев Крим, Донбас, няма как сбръката между да. Тях. Да, да. Тогава може ли да спре? Очаквате ли, че да, виждайки, че очевидно няма как да сложи ръка върху цяла Украйна, няма ресурса за това, да спре до там и да го представи като победа и пред своите? Възможно е. Възможно е, да. А какво представлява биологичното оръжие, с което се обвиняват взаимно, че ще бъде използвано? Руснаците твърдяха как украинците ще го ползват. Сега виждаме, че и вярваме повече на твърденията на американското разузнаване. Не за друго, защото лъжата няма да нападнем, няма да нападнем, няма да нападнем. Я слушахме и нападнаха. Защото американците веднъж вече бяха прави. И, и после имаше и други лъжи, нали? Само високоточни удари, да. Бързо ще постигнем оръжие? И така нататък. Биологични и химически оръжия са забранени от международни конвенции. Дори разработването им е забранено. Това, което се допуска, малък капацитет изследователски, за да знаем какво може да се случи и как да се пазим от него. Това какво се знае? Какво разполагат? Какво поразява? Колко могат хора? Да използват? На какъв терен? Не съм специалист по биологични оръжия. Той в Българското министерство, само структурите на Военно-медицинска академия поддържат капацитет по тези въпроси. Въпросът е някаква за локална употреба на място ли би могъл да използва или знам ли с по-голям поразяване? Може да има най-различни видове. Може да има заразяване на водоизточници. Примерно с някакви биологични агенти. Това е по-вероятно, отколкото по някакъв начин масирано разпространение, както беше случая с антракса, но и той не е толкова масирано. След 11 септември имаше такива случаи с използване на антракс. Има, за съжаление, капацитет Русия да използва тези оръжия. Показателен беше примера с завода за амоняк в Суми, в който имаше авария или взрив миналия ден. На мен ми направи страшно неприятно впечатление как случай беше представен по Българското национално радио. Там беше представена само руската позиция. Те казват, че руската позиция е, че украинците са го взривили този завод. Що ще го взриват? За да може 200 000 град Суми да се окаже под химическа атака, нали? Нищо такова. Няма или авария, или е поражение от военно. Сигурен съм, че по радиото е имало разказ и на другата позиция, понеже това е програма, която тече нон-стоп, сте чули част от... Аз слушах новините, в новините беше изразена само руската позиция по този случай. Има възможности, Русия разполага с ядрени оръжия с малка мощност, така наречени тактически. Тази нощ, по наше време, президента Байден е обявил, че Путин вече е с гърба в стената, опрям. Няма къде да отстъпва. В тая ситуация, за съжаление, не знаем доколко той ще прояви рационалност да не използва оръжие. Доколко трябва да се остави една, как да кажа, възможност да излезе като победител поне пред вътрешната си публика, за да не обезумее и да навреди много повече на много повече хора. Ами на един насилник, моята теза е, че не трябва да му се оставя възможност. Да кажем, появил се един насилник в квартала, насилил две деца.
Айде да го оставим с поне с тия двете, нали? Не би трябвало. Не знаете, че трябва да държиш заложници, не тръгват да пребиват този, а изчакват първо да ги убие. Какво може да го спре? Още оръжия в Украина ли? Ужесточаване на финансовите санкции или какво може да го спре? Целият комплекс от мерки. Целият комплекс от мерки. И санкции, и прекратяване. Нещо, което е много важно, между прочим, купуването на руски нефт и газ в момента. Купуването на руски нефт и газ с долари и евро директно означава финансиране на агресията на Кремъл. Директно. Това означава. Ако може да се въздържим и ние, и въобще демократичната общност, това би било най-добре. Защото колкото е да голяма Русия, тя за такава мащабна война ограничените ресурса и също не е безграничен. И също изпитва сериозни ограничения вече. А това е едното. Доставката на оръжия за Украина е задължително да продължи, както и други видови помощ, хуманитарна, медицинска и така нататък. Оптимист ли сте, че мира е възможен скоро там? Човек трябва да разполага с много детайлна информация, за да отсъди, да си създаде мнение по този въпрос. Определено това, което вече виждаме, по никакъв начин не прилича на блицкрига, на който се надяваше Путин в началото. Вече имаме война на изтощение от двете страни. В тази война на изтощение все пак Русия има предимства. Тя има свободни граници за доставки за нови хора, всякакви видове резерви, техника, въоръжение и така нататък от руска територия и демографски потенциал да увеличи този свой потенциал, докато за Украина шанса е да й помагаме, за да може да се защити. Много ви благодарим, професор Тагарев. Ще разчитаме отново да ни гостувате, за да се ориентираме в следващите епизоди на тази война. Надяваме се да са по-малко епизодите напред. Благодарим ви.